Здравейте! Урок номер 3. Нека да продължим. Стигнахме до склад готова продукция анулирано, когато трябва да се анулира запис. Следващата колонка забележка нямам коментар. Тя може да бъде попълнена както при регистрацията на нова запис в ведомостта на артикул менеджера, така и може да бъде променена при прехода от едно ниво към друго ниво, като това трябва да бъде... Това е просто забележка за допълнителни пояснения. Аз я поддържам в базата като специална колонка и с нея свършват обязателните нива. Оттам насетне разширил съм новото, което е от преди. Вие не знаете. Разширил съм част от разходната норма, именно основните материали, като се смята, че те няма да са повече от 10 основни материала. Това са кожи, това са платове. Тук не е подлепващото и другите спомагателни материали, които се смятат за спомагателни, не участват тук. Но мисля, че повече от 10 кожи в едно изделие няма да се използват, или не само кожи, а просто основни материали. И така, в записа на артикул менеджера за съответния артикул на съответния номер, тук участват и част от основните материали, тъй като те веднага се изтеглят от склад материали към склад кроялно. Сега, разходната норма по същия начин е направена, така че аз ще опиша сега 5 колонки, които я касаят. Това е код на материала от база данни материали. Същия код отива и в склад кроялно. Тук аз съм дал последователни цифри, просто за примера. Те могат да бъдат и 4, могат да бъдат и 15, могат да бъдат 18, до 24 цифри поддържа. Практически той поддържа повече, но аз обслужвам до 24 цифри. Наименованието, както идва от база данни материали. Мерната единица, както и да ми я кажете, както е регистрирана, може и футове да бъде тук. Количество по разходна норма върху тази мерна единица, като точността на мерната единица я давам до 10 000, което е абсолютно достатъчно. И единичната цена на единица от тази мерна единица. Това не е стойност, 12,67 лв. Струва 1 дециметър от тази кожа. Да кажем, това е пример. Оттам нататък втория материал по същия начин, третия до 10-я. Тук специално съм направил един, който не се казва така, за да видя, че 10-та колонка работи. И така, дясната част след забележка се намира нещо като част от разширена разходна норма. Тъй като разходната норма от тук ще изтегля информация за съответните основни материали и ще ги изглобява с спомагателните материали чак на ниво 7. Това беше едно допълнение към миналия урок, за да свършим с това какво представлява един пълен запис в база данни на един ред на артикул менеджера. Така, сега пристъпваме към по-съществената част от нашия урок. Отваряне на нов артикул. Регистрация, това е ниво 1. Този артикул го няма в момента в базата. Моля за вашето внимание, защото това вече е много важно. Отваря се нов артикул последния начин. Горе в антетката на самия продукт е записан help на бързите F бутони, които осъществяват това. F10, нов запис. Може да се натисне и тук F10 в спомагателното меню, ако имате отворено такова, защото не всеки има отворено. Ако желаете, може и да вземете от операции нов запис в база данни F10. Ето, аз ще взема от тук в момента. Излиза един диалогов прозорец с управление на нива. Сега аз ще опиша какво точно се случва тук. Кои бутони работят и какво означават те. По тази причина този урок е много важен и би трябвало да... Ако трябва, ще го прегледате няколко пъти. На всички нива излиза един и същи диалогов прозорец. Аз не го променям умишлено, за да може да не ви се променя интерфейса на програмата и всички оператори да бъдат обучавани по еднакъв начин. Това е удобно както за вас, така и за мен. На 3 части е разделен диалоговия прозорец. Първата част е движение от едно ниво към друго ниво с атрибутите на тази част. Кой оператор ще бъде регистриран в съответната колонка при прехода на нивата.
какво е количеството, което ще бъде прехвърлено, независимо от това, което е било в основната поръчка, 2, 3, 10 или само едно, по подразбиране той дава едно. Датата, на която това се осъществява, в случая това си е днешна дата, взима се автоматично от календара, но може да бъде променена, не е желателно. Текущото ниво, което стои, тук са в цифри от 1 до 9 и 0. И регистрация към кое ниво отиваме? Към ниво 1. Фактически ние се намираме в ниво 1 в момента. Под него няма регистрация, винаги ниво 1. Това е първата част. Тя във всички останали преходи от едно ниво към друго ниво участва, само че тук автоматично системата предлага към кое ниво се отива, като показва кое ниво имате в момента. Взима от тази колонка цифрата. Така, втората част е самия артикул, който участва. Аз казах, има 10 на 12 колонки, които са много важни. Те участват постоянно при всеки преход от едно ниво към друго ниво. И ние с тях ще се занимаем сега. Да, забравих да кажа, че най-вдясно има един бутон Print, където регистрацията на прехода, в смисъл прехода от едно ниво към друго ниво, може да бъде принтиран със съответстващия документ. Това е бутон. И той е активен, когато са премини към определено ниво. Регистрация няма бутон, тъй като тя става електронно. Тя отваря всъщност зарежда първите параметри на този артикул и в следващите нива този бутон става активен. Артикула има специален бутон в дясната част. Тук съм дал спомагателен текст, изваждане от база данни. Това иконката е база данни, една стрелка, изваждам от нея. Значи тази иконка при регистрация е най-правилният ход на действия, или тук ние трябва да натиснем, за да можем да напълним възможно най-много клетки от тази част на диалоговия прозорец автоматично и да допълним други, ако знаем за тях. Третата част, това е документа. Това е много важна част, тъй като всички тези данни и прехода от едно ниво към друго ниво се третират с определен документ. Той ми показва, че 12-та година 12 документ 003 ще ми бъде текущата регистрация. И тя е станала на 19.12.2012 година. Тази дата съвпада с тази дата не случайно. При регистрацията те трябва да съвпадат, защото тази дата после ще остане във втора колонка за винаги, а това е днешна дата, когато е станала точно регистрацията. Разходна норма е колонка, която аз ви казах вече, когато този артикул ще взима разходна норма от друг артикул. Тук се пише номера на артикула и това е бутон също, бележника, за редакция на разходна норма. Извиква текстов редактор в Excel, за да редактира колонката. В коя бригада ще бъде направен? Това се прави ръчно, защото аз не знам къде ще отива съответния артикул. Този бутон е по-специален. Той касае документите. Както казах, базата е месечна. И тук имаме справка по ведомост или извадка от ведомост, да видим къде се намира точно този артикул в съответната ведомост. Ако тук номера на артикул, аз поставя някакъв номер на документа специален 1207080001 и натисна този бутон, той ще ми отвори автоматично месечна ведомост 1208 или август месец 2012 година. И ще маркира точно документа, където се намирам аз. Да видим в какво състояние той е и там. Тъй като това е извадка. Работната база е извадка от месечната база. Това е за справка. И отдолу забележката, както преди малко казах, тя се ползва за някакви допълнителни неща, които тази поръчка е ишлиме или проба, или тази поръчка е отменена, или до септември трябва да бъде изпълнена от Турция внос, или каквото искате забележка просто. В момента няма да я използвам нея. И така, при регистрация 1 ще ползвам този бутон в началото. Започвам с него. Изваждане от база данни. Натискам го. Системата на прехвърля, както ви казах, в база данни готова продукция. Ето горе е написано това. Тук действат два бутона, F3 за изход, без извадка, и F9 за извадка. Или два пъти кликване върху съответния артикул. И така избираме някой точно определен артикул с точно определен номер. Например, това е Яки.
Два пъти като кликнем върху номера на артикула или стъпим върху него и натиснем извадка F9, той зарежда от тази база всички необходими атрибути, по подразбиране поставя маршрутна карта 1, всички необходими атрибути. За фирма Luther 52 номер стои отзад, така че аз им помагам, изкарвам го тук, но за другите фирми, там където цвета не е свързан с номера, видът или десена, това трябва да се прави ръчно или да се коригира от тук. Количество 1, тъй като аз горе съм поставил количество 1, той ми изтегля количество 1. И в труд и технология нормо време, в момента моята база е по-стара от на Лутера, може би те имат технология вече. Ако имаше технология, системата щеше в тези две клетки да изкара и стойността на труда в лева и стойността на нормо времето технологично в минути. Това става също автоматично, но може да бъде вкарано и ръчно, ако вие ги знаете. Това е възможно. Поръчката в случая също няма отворена поръчка или ние не знаем към коя поръчка отива това. Аз сега за пробата ще сложа 450001. И това е достатъчно за регистрацията на артикула. Okay. Когато натиснем OK, веднага в работната база излиза нашата запис най-отдолу по хронология. Те не се сортират по определени неща. Тук сортировки няма. Тук те върват по хронология на записите. И така нашата запис е в случая последна, както видяхте, номер 003 от декември. С този артикул, с този номер, маршрутна карта 1, подава се да бъде едно по поръчка и регистрирано е на 19.12 като една бройка от първи номер мени. Нататък следи няма, също няма и материали. Значи това е една празна запис. Така че регистрацията се извършва от администратор, който пуска или пускач в Кориално, както си го определите. Лице, което пуска определените бройки да бъдат скроявани. Така че това е първото и най-важното нещо, което прави регистрацията на артикула. Нека да покажа сега къде тя се е отразила още и с това ще свърши урока. Искам прехода на всяко едно ниво да имам отделен урок, за да може да осъзнаете правилно елементите. И така, в операции F9 месечна база данни, отново казвам, това е работна база данни. Това е извадка от базата само на тези артикули, които се намират от 1 до 7 нива. Тези, които са девятка, осмица или 0 анулирани, не са тук. Те си стоят в месечната база. Месечната база за месец декември 2012 година, той ми предлага декември, защото го взима от календара, знае къде се намирам в момента, представлява ето такова нещо. Аз съм си специално поиграл с два празни записа, за да мога да дойда на трети запис. Видите, че базата е така формирана, независимо на какви нива се намират другите записи, това са два анулирани записа. Важното е хронологията на документите в базата да върви последователно. Тук нямате право да изтривате ръчно номера на документа, защото ще объркате системата. Ето го нашия запис. Ниво 1, тук не се сменя. На 19. Същата тази информация, която имаме в работната бланка, единствено само за вас на бял фон означава, че се намирам в месечната база. Тя може да бъде и разпечатвана. Така, в този вид. Но това няма смисъл, понеже е много дълга. Тук бригада технологии няма и на дадения момент тя има регистрация 1. Нататъка няма нищо. Както и основни материали няма. Или месечната база данни с записи на артикулите от артикул менеджера имат абсолютно същата структура, както имат и работната таблица. То не може да бъде и по друг начин, защото вие не може да изваждате нещо от друго, без те да са когерентни, без да са абсолютно синхронни в тяхното формиране на тяхните колонки. Така че това е база данни, месечна база данни за месец декември. В тази връзка има запис, нов запис в базата и други параметри, които сега няма да говорим. Ако вие искате някаква промяна да направите, тя се намира именно тук, в основните параметри. Това го прави администратора. Този 52 номер не е 52, тая маршрутна карта е друга. Забравили сме в коя бригада да пишем или технологичното време, вече технология има. Значи, ако тези неща се променят по някакъв начин, имате функция F2 запис на база данни. Ето тази операция може да разруши
месечната база и работната. Моля, коригирайте, промените и в двете. Аз няма да записвам. Защото това е всъщност истинската база, която сървърът държи. А другата е работна. Тя е само извадка и е за ваша информация. Ако ви направите корекция тук, ще получите разсинхронизиране между двете бази. При следващото влизане имайте предвид, че тази месечната е доминантна. Тя е първа. А другото е извадка и там, ако тук правите корекция, може да заблудите себе си или някой друг. Изход от месечна база данни с или без запис. Тук знаете, това е стандартно за система Ubisoft. Изход означава без запис, отмени означава случайно съм натиснал операцията, отменям, просто се връщам тук и запис, изход с запис. Изход, без да записвам. Сега аз искам да видите, че в другите месечни бази, като например юли месец, има също записи и тези отражението на тези записи тук се намира в съответните месечни бази. Операции, месечна база данни за месец юли 2012 година. Окей. Ето вижте, първа запис и втора запис, 27.7. Аз артикулите не ги помня, но вярвайте ми на слова, това е точно същия артикул. И той се намира в едно ниво и съответно в ниво 3. И тук има съответните записи до ниво 3 кройка. Както и мисля, че втория артикул има и разход някакъв по основни материали. Така че този запис е взет от тук и той си стои тук до момента, до който артикула не премине към ниво 9. Просто става зелен. Можем по същия начин да прегледаме и базата за август месец. Месечна база данни, август месец. Системата ви дава назад да вървите доколкото искате. Ето месечна база за август месец. Дава ви право да вървите назад доколкото искате, но напред само с 3 дена. То е нормално. От петъка, ако някаква запис искате да направите в понеделник. Тези бази си стоят така, те нямат промяна. Просто ето този артикул в момента се намира на ниво 7. Умишлено съм няколко бази направил, за да видите, че системата наистина е месечно ориентирана. И това е удобно. Когато приключи месеца, лесно можем да правим извадка именно за този месец, в случай август. Изход от база данни и се връщаме отново към работната таблица. Работната таблица я познавате по черната антетка отгоре и синьо ниво. Това означава, че вие се намирате в работната таблица. В тази връзка малко информация още. Ако искате да работите с един и същи номер, аз тук имам 48 номер само, например, само с един и същи номер, от падащото меню отгоре може да изберете филтър на 48 номер и той ви изважда, като се има преди, че тук са страшно много номера или страшно много артикули. Това е удобно, за да се върнете обратно от размерите, давате All. Това са екселски извадки. Ние нищо не правим практически към централната база, към централните бази, защото това са от 3 различни ведомости изкарани, а просто си сортираме извадката, така че да ни бъде удобно. Така, например, тези оператори, които работят в Кроялно и ги интересува кода 3 за преход от Кроялно към преработка, могат да си натиснат ниво интересуваме само код 3 и тук ще излезат тези артикули или записи на артикули, които се намират в ниво 3 и трябва да преминат към ниво 4. Или с други думи, с една и съща работна база работят всички оператори в движението от ниво 1 до ниво 9, като си сортират по ниво, по тази причина това е синьо, това е специална извадка, си сортират още при влизането тези нива, които ги интересуват. Когато дадат обаче All, по подразбиране базата е винаги в All, се показват абсолютно всички записи, независимо къде се намират те. За този урок и за регистрацията на артикула и там къде отива той, в кои месечни бази, мисля, че за сега е достатъчно. Благодаря за внимание.